Как бихме могли да бъдем в хармония с света, в който живеем, ако не сме в хармония с себе си? От нас зависи дали ще възприемаме света по един по-оптимистичен и положителен начин. От нас зависи това да възприемаме и себе си по този начин. Всеки ден е един урок. Затвърждаваш мисълта, че преобразяването на света започва с трансформацията на начина, по който виждаме себе си. Всичко започва от нас самите и от решенията, които вземаме вътре в себе си. Хора по цял свят намират пъти към вътрешната си сила и издигат живота си на едно ново начало на щастие и изобилие. Споделяне на търсенето път към себе си и на съпровождащите го методи е само част от подкрепата, с която можем да си помогнем един на друг. Звукова терапия предлага способи за получаване достъп до мистериозната вибрационна сила на вътрешния глас. По този начин всеки би могъл истински да даде израз на душата си. Това преживяване е достъпно за всеки. Даването и на израз на душата не е само метод или техника. Методологията и практиката са важни, но в даден момент е нужно да се отдадем на духа, за да може духовната ни същност да бъде достигната и да се освободи вътрешния ни глас. В духовните традиции на различни култури свещената сила на набожните песни, напеви и мантри се основава на чистотата на вътрешната връзка с душата. Именно тази свещена връзка с нашето истинско духовно аз, което може да ни задвижи и да ни вдъхнови, е това, което може да докосне и другите чрез нас. Тази духовно пълна връзка е основата на звукова терапия. Думите могат да бъдат чудесни инструменти за събиране на информация, вдъхновение и мотивация. Но ние сме тези, които трябва да предприемем отговорността и да предприемем действие. Мъдрият древногръцки философ Сократ е казал: познай себе си. Важен съвет без съмнение, но трябва да познаваме истинското си аз. Истинската ни същност не е само временно физическо тяло, ум или ефимерно аз, а вечната, чистата същност, божествената духовна същина. За да познаем наистина истинското си аз, трябва да имаме целенасочено желание да отворим искрено себе си и да се обичаме. Нужно е да имаме функциониращо познание за универсалните истини и духовни принципи. Само чрез съзнателното пътуване през редовното вътрешно взаимодействие с духовната същност можем да започнем да възприемаме и да разпознаваме духовното аз във всички други същности. Когато действаме и комуникираме с нашето духовно аз, като даваме израз на душата си, ние се превръщаме в отворен канал за свещения дух, свещения звуков поток или безкрайния обертон. Всичко, от което се нуждаеме в нас самите. Всеки от нас притежава духовна и вибрационна сила в себе си, но за повечето хора това е непроучена област. Ако се практикува звуково себеопознаване, всеки ще почувства ползите и отчетливите резултати в ежедневния си живот. Ще открие забележителния лекуващ капацитет на собствения си глас. Ще подобри здравето и добруването си чрез трансформиращата сила на звука. Накрая би могло да се преминат границите на разума и материалното и да се почувства освобождаването на душата при откриването на вътрешния обертон. В нашите тела трепти силата на звуковия поток или вътрешния обертон. Духовните мъдреци са наричали свещения звук свят, логос, ом, калма, шабд, нам, нада, небесна мелодия, вътрешен глас и други имена. Този безкрайен тон трепти във всеки един от нас, поддържа живота и предлага истинска духовна свобода. В гласа си също така притежаваме звукови начини вибрационно да активираме, лекуваме и хармонизираме телата си
ума и духа. Когато са произведени с дадена цел от сърцето и душата, гласът може да бъде чудодеен и трансформиращ инструмент на звука, светлината и любовта.